Кога човек изпъни пръстчетата, той се построил дом с комин, с ограда и врата. Пред дома посадил цветя, които отваряли сутрин чашките си, а вечер, когато се скривало слънцето, затваряли своите чашки. На тях кръжели пчелички. Човекът бил сам, покажи човекът, и тръгнал по света да си търси приятели. Вървял и видял една птичка. Птичке, хайде да станем приятели, казал човекът, но тя нищо не казала и отлетяла. Вървял човекът, изпъни пръстчетата и срещнал рибка. Рибке, хайде да станем приятели. Но рибката нищо не казала и отплувала. Вървял човекът и срещнал жаба. Жабке, хайде да станем приятели, казал човекът. Квак, колко се радвам. И тръгнали двамата, човекът и жабата. Вървели и срещнали куче. Аф, човеко, вземи ме, аз ще те охранявам. И тръгнали тримата, човекът, жабата и кучето. Да. Вървели и срещнали коза. Ме! Козата ето така. Така ли? Да. Ме, човека, вземи ме с теб. Аз ще те поя с млечице. И тръгнали тримата, човекът, жабата и козичката. Вървели и срещнали котка. Мяу, казала жално котката. Моля те, човеко, вземи ме, аз ще те охранявам от мишки. Ето така. И тръгнали нататък човекът, жабата, кучето и козичката. И котката. И котката. И козичката, да. Вървели и видяли една ръка. Направили си мост. Хайде направи мост. Направили си мост и преминали от другата страна. А там бил домът на човека. Той поканил своите приятели, построил им дом с комин, с ограда и врата и заживели щастливо.